Я им сега какво става тук. Ага. Абе, да знаеш, работата хич не е добре, на скъпо отива. Колко скъпо? Влагоабсорбаторната помпа трябва да сменя, дето обръща озона, дето, нали, заради хладника. О, такви сбудали най-много ги обичам. Тулумбички. Ай на плаж. Абе, за този абсорбатор? Какво правиш, бе? Тук грелощия кабел на фурната гледам, че свети. Ще взема да ти го оправя, бе. Какъв кабел, бе? Не! Ай на плаж. Ай, не. Иска тук ще ме изнервят. Не. Абе, Булка, я дай нещо разклажащо е, направо се разтопих. Днеска някой ще изгори. Ще погледна и шкафа аз, да знаеш. Ох, котя! Пинчер, Ай на плаж. други баби, на които да саждаме. Ай на плаж. Да не нещо. Ай на плаж. Ай на Ай, плаж. младежи. Ари, охладете малко страстите. Топ. На тебе няма да ти платя. А ти духа е малко по-силно. Поне сме на плаж. По-силно.